Здравейте, хора, съм Шаронет, тук с... Днес ще играем в Skywars, тук някакъв гледа. Ето хора в един известен сервер за телефон, таблет и може би за лаптоп и компютър, мисля, че е. Навлизаме в Skywars. Skywars не е такъв, защото ти дава такова кирчеца и какво беше до... Понякога дава креката и другото. Ето, то ти показва мапа. Иначе не е ТОС. Понякога е ТОС, понякога не е. Ето друг е. Хора, в другия клип ще покажа... Не, направо в този клип ще покажа накрая IP-то и името. За телефон и таблет. Вижте, тук пише 60 секундите. Удобно е. Пижо махна. Ето често е. Някой ви бъги бъди. Не. Днескът Skywars на лаптоп и таблет. Лаптоп и таблет, компютър и таблет. Да. Що нямаме да говорим? Тръгваме с това скелечица. Ужас. Ето хора, това не е главната среда, само да ви кажа. Но не е главната. Вау! Хора, там на пръсно човек. Ето е главната среда. Не мога да закачват просто направя. Не използват моя път. Хора, като сте тип, да ви пуска на еднакви острови, пускат да различни и откъпиш от босите Ред, Гри или Бо. В този сервер има Bed Wars. Такова. Другото. Какво беше? Те има лък. Стрели. О, сега много стрелям. Доста пада. Ето това. Това е един кит. За... Малко блокчета няма да е. Сле. Храна. Ямри, мъжки. Мъжки, ямри. Умри. Не, то ще ме разцепи хора. То с кирка и ще ме уби. Вие сте виждали със носи. Ето и запрех хора.
subscribe to everybody. O! Ела ми тука, бе! Жинки! Хора убиха ни първата. Втора! Две, едно. Хора, вижте. Ето го. Руин, текен нещо си. Хора, тук имам... Стрелите. И ако има лък, ще бъде полезен. Но ако има лък, ще бъде полезен. Полезен ще бъде. Полезен. Лъка му ще бъде полезен, ако има такъв. Повечето неща паднаха. Дали? Аз ли съм голден сет? Ама диаманта му падна. Ще отпаде кокон. Това често.
Сега ще бъде малко проблем той. То дали обралото и не знам, ама може да е проблем. Защото тук има един човек, ето. Бих човек по най-бруталния начин. Като щупя блока под него. Той си гледа там пиленство. Че му... Няма... Аз бях. Хора, значи това да е последна игра за този епизод, този клип. Утре ще направя още един. Напишете в коментарите на какво. А 25, 24, 23, 22, 21, 29, 18, 3, 2, 1. Ето. Хора, понякога. Ето, аз имам четвъртия кит, ето и не да знам. Мисля, че се бъркам нещо. Хора, оня му изкеви, че победих. Поне един път. Това е важното, че победих един път. Хора, ако се питате къде победих първата игра, там победих. Имам първа каска, ама нямам пак никакво. Ако има вторите, ще бъда доволен. Няма, ама... Жалкото е, че няма. Просто го стрелям и убивам. Але майка ти да е... Майка ти да е... Але бе, майка ти да е... Почти го убих. Аз съм Грин сега и сме 4-ма. Вече почти нямам стрели и нямам шанс много. Хронята, че пак също ще бъде като първата игра. Уау, нацеля го е! Ако беше поне от един от моите, трябва са повече да зарадвам. Хора, бъгна ми са. Това ще е от клипа. Хайде, чао!